Потопи се в света на 4K качеството с интерактивната телевизия Explore TV. Гледай 4K Ultra HD канали и препоръчано съдържание само за теб. А винаги, когато ти се иска, можеш да гледаш хитови заглавия в А1 видеотека. Там, където ти е най-уютно. У дома вземи Explore TV с включени 4K Ultra HD канали и тествай 30 дни без обвързване.